Момичетата от детския футболен отбор Розова долина спечелиха купата от турнира за женски футбол до 11 годишна възраст в Пловдив. Амбицията на отбора е да се класира за финалния кръг на фестивала в тази категория през месец май. Казанлъшкият футболен отбор Розова долина Девойки е създаден едва през 2020 година и състои от 8 състезателки, от които 3 играят вече за външни отбори. Възрастовата група на клуба е от 8 до 16 години. Блестящото им представяне на първия турнир женски футбол до 11 годишна възраст им носи и първа награда за отбора. Децата се представиха на едно много добро ниво, изпълниха указанията и смея да твърдя, че бяхме най-добрият отбор на турнира и резултатът е на лице. Според експерти, момичетата играят с много хъс и ентусиазъм и това вероятно ще им донесе още много победи. Тренирам при Мариан Василев, играя отскоро, учат ме да на нови неща и вкарвам го. За мен да държа купата е радост, защото това е награда за общия ни труд и усилия. Продължаваме да се трудим, да работим здраво, да надграждаме. Една купа ни трябва да наглазамайва. Смея да твърдя, че този отбор до 11 годишна възраст има всички предпоставки да успее да накласира на финална осмица на фестивал. Тук е момента да поканя всички деца, които имат желание да се запишат да тренират футбол. Имаме женски отбор, добре дошли са, да ни помогнат, имаме нужда от попълнения. Искаме да изпълняме възможността да благодарим на президента на клуба, господин Янко Мермеклиев, който и господин Георги Мермеклиев, които полагат им верни усилия децата да не са лишени от нищо, било то екипировка или пособия, както и на община Казанлък. Клубът тренира упорито и се подготвя за следващи турнири. Амбицията на треньора и момичетата е отборът да стигне до финалния кръг на фестивала по женски футбол в тази категория през месец май.